Здравейте, това е Hotspot. Аз съм Веро, а ти си? Марк. Марк, много хубаво име имаш. Благодаря. Няма защо. Коя песен си избра? Дивна, ти не можеш да ме спреш. Кого ще поздравиш нея? Ми, баща ми. Какво ще пожелаеш на татко ти? Да е жив и здрав. И? И да има късмет в работата.